Код дизайн я сказал в чужбина. Не съм аз точно в чужбина, именно съм в България. Живам само друг град съм. И за ти се включвам и се да и пускам нови песни, защото не ви викате и се пускайте нови песни, нова песен. Ето сега това се пускам. Само че... Та да видя коя е новата. Чубки в кръста вече го слушахме. Лепа вена. Искате ли да чуй на Васко джабата? Плюс... 1000 пъти. Мих чайна.
Non è se c'è sono una mera pezzo non ti mi dai ti deixo criar Ok, sar. Ca. Opa, e vale, dați-mi la scenă.